Знаеш ли какво? Какво ще правиш с апартамента, който наследи от баба си? Искаш ли да го дадем дългосрочно, краткосрочно? Ами, краткосрочно звучи супер, но всеки път нови хора. Ще трябва да чистим след тях. А знаеш, че не обичам да чистя. Да, и да променяме цените непрекъснато. А как ще се справим с всички тези резервации и правила на платформите? А какво ще кажеш за дългосрочен наем? Ще имаме стабилен доход и ще можем да се поотпуснем. Ще можем да ходим на почивки и дори може да напусна работа. Но искаме ли да сме обвързани дългосрочно с един и същ човек? Сигурни ли сме в това? Мило, знаеш ли какво видях? Буклейзи предлагат управление на имоти. Така ли? Какво предлагат? Ами те ще се грижат за всичко. Ще превърнат имота ни в страхотно Airbnb и ще го поддържат и управляват. С тях можем да печелим пари, докато се наслаждаваме на живота си. Звучи страхотно. Без стрес, без допълнително главоголие, стабилен доход. Точно така. Ще си дадем нужната свобода и ще оставим професионалистите да се грижат за всичко.